Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Силна критика отправяше опозицията, че законодателната дейност в различните комисии към Народното събрание върви мудно. Дали обаче има сериозни основания за тези упреци? Може ли да се иска форсирано разглеждане на законопроекти и тяхното приемане още в самото начало на работата в новото Народно събрание? Днес ще говорим за дейността на Парламентарната комисия по земеделие и храни, върху какви законопроекти се работи, какво предстои в близкото бъдеще, какви са амбициите в по-дългосрочен план. В студиото е Десислава Танева, председател на Комисията по земеделие и храни. Здравейте, госпожо Танева. Добре дошла в студиото на AgroTV. Много ви благодаря за това, че приехте поканата в това хубаво състояние, в което сте в момента. Благодаря. Здравейте на вас, на целия екип и разбира се на всички зрители. По-добре ли се чувствате сега като председател на Комисията по земеделие към парламента или ви беше по-уютно като министър на земеделието? Мога само да кажа, че да си министър на земеделието е най-неуютното място на света, където съм била със сигурност в досегашния си живот, така че не мога в никакъв случай да направя такова сравнение. За мен винаги титлите и постовите са нямали значение, за мен винаги е имало значение каузите, за които съм се борила, независимо на каква позиция съм била. Безспорно бих така излъгала, ако не кажа, че и така добрата ми кондиция, разбира се, се дължи на личното ми състояние. Не бих била искрена, ако не допълня. Да. Но вие сте достатъчно голям експерт и където ви сложат, веднага сте на мястото си, като заключение. Да, благодаря. Наистина важното е човек да има визията в главата си, кауза, за която да се бори и да използва механизмите, които има за това. Разбира се, удовлетворявайки обществен интерес, това е смисълът да си развалиш дискомфорта на нормалния личен живот и да се посветиш на обществени каузи, защото в тази работа няма в никакъв случай благодарност. Очакванията винаги са повече от възможните действия, които биха могли да се направят. Факт е, разбира се, че в върнато назад в голямата си част оставали винаги неудовлетворени исканията, несправедливо неудовлетворени и е нормално. Нормална е една такава оценка. В този смисъл, наистина, трябва да умееш да видиш това, което може да направиш, как да го комуникираш, как да го обясниш и да намериш съмишленици, за да продължиш напред. Аз се спомням, мисля, че по повод на големите разгорещени дискусии за обвързаното подпомагане, директните плащания, вие казахте, защото там имаше големи скандали даже, винаги ще има недоволни. Разбира се. Важното е да има, да има цел, която общо всички се стремим да постигнем и да се убедим взаимно, че този инструментариум е правилен. Многообразието в земеделието е голямо. Нормално е всеки да защитава неговия интерес. Да. Това е напълно нормално. Ролята на държавната власт е да определя целите в земеделието в конкретния случай, инструментариума как те да се постигнат и да защити тезата си. В този смисъл, в нито едно решение, било то за обвързана подкрепа или друго, не може да има само доволни, напротив ще има недоволни, но трябва винаги да сме убедени както тези, които предлагаме и в крайна сметка приемаме решенията, така и тези, за които се отнасят решенията, че има справедлив подход към сектора и той би довел до резултати. Госпожо Танева, правилно казахте, че всеки трябва да тегли, грубо казано, чергата към себе си.
Но сега, за кратко само да се отклоним от темата, не трябва ли все пак с оглед на дискусията, която тече за ОСП след 2020-та, различните браншове да могат да излязат малко от собствените си интереси и да направят компромис в името на целта, която България иска да постави на масата в Брюксел? Безспорно. Точно за това и говоря. Този сектора в неговото многообразие трябва да се обедини около единните цели, а те са интересите на българското земеделие, да се убеди в това. Дебата започна, той беше иницииран от неправителствения сектор. Аз съм присъствала на първите събирания. Радвам се, че има такъв интерес. Радвам се, че административният капацитет на неправителствения сектор израсна много в последните години. Съм убедена, че производителите ще бъдат достоен партньор и помагач на властта в определенето на позицията в дебата за новата ОСП и в реализирането на тази позиция в решенията, които предстоят. И това е добре за България. До преди известно време имаше много ожесточени нападки от страна на опозицията, че видите ли, Народното събрание лентяйства и не работи. Сега позаглъхнаха тези упреци. Имаше ли защо да ги има онези упреци? Завъртя ли се вече колелото? Да, колелото определено мога да кажат, че се завъртя поне по отношение на ресора, за който нося отговорността в Народното събрание, именно земеделието. Как да кажа? Аз не искам да давам оценка на опозицията. Опозицията е за това, за да критикувам. Да. Проблемът обаче в България е, че от това определение за опозицията минахме към значително по-крайна фаза, а именно да създаваме скандали, каквито на практика няма. Това до какво води обаче? До изключително високо обществено недоверие към законодателната власт и към Народното събрание. Социолозите го отчитат перманентно. Да, отчитат го. Когато вие гледате новините всяка вечер, те започват с нов скандал в парламента. Нов скандал в парламента. Манталитета на общуване между политическите сили в последните години и управляваща опозиция, за съжаление, наложиха един агресивен тон, който провокира скандали, който създава впечатление, че Народното събрание не законодателства или не работи в полза на хората, а генерира скандали, което категорично мога да заявя, че не е така. И ако трябва в тази ситуация ние като българи да се успокоим, можем да кажем, че същата ситуация в законодателните органи на всички балкански страни. Очевидно, това и не е само част и от манталитета ни, за съжаление, вече и не само. И включително и доскоро в страни, които манталитета на поведение се характеризираше с сдържаност, с така висока степен на сдържаност в емоциите, вече са по-различни. Но трябва да преодолеем тези смятам моменти, да, и да търсим националния консенсус. Сега това, което бих могла само да допълня, тъй като днес имахме заседание на Комисията по земеделие и храни, бизнеса, потребителите очакват национален консенсус, разбиране на обществените нужди и решаването им. Никой не одобрява този начин на комуникация. Кръгла маса за храните, нали така? Буквално оттам идвате вие. Днес проведохме заседание на Комисията по земеделие и храни. И чухте много мнения и по тази повод може да се каже, че е нещо като кръгла маса. Добре, слушам ви. Какви бяха поставените въпроси? Какви бяха реакциите? Обаче, ако има и негативни реакции, да ги споделите и тях. Разбира се, аз винаги съм споделяла различните гледни точки и съм обяснявала каква е моята позиция и защо тя е такава. Днес имахме редовно заседание на Комисията по земеделие и храни, което бе поискано
от неправителствения сектор с официално писмо от 9 браншови организации в сферите на производството на всички продукти. Хляб, мляко и млечни продукти, месо, безалкохолни напитки, растителни масла. Просто ако пропусна някой, не искам, нали, да се почувства обиден. Пивоварната промишленост. Поводът за поисканата среща беше желанието на сектора да представи неговите виждания и проблеми пред законодателната власт в 44-тия мандат на Народното събрание, тъй като до сега в този формат не сме имали среща. По повод новия закон за храните, който от петък вечерта е качен на сайта Strategy.bg за обществено обсъждане в 30-дневен срок. Второ, предложения за промени в подзаконовата нормативна уредба, която се приема от Министерство на земеделието, храните и горите. И трето, представиха свое виждане за приемане на комуникационна стратегия на българската хранителна индустрия, подкрепена, разбира се, изготвена и провеждана от държавата в лицето на Министерство на земеделието, храните и горите, с цел информиране на българския потребител каква е българската хранителна индустрия, какви са нейните възможности. В какъв аспект да бъдат информирани потребителите? За да улесним информирания избор на потребителя, когато влезе в магазин. За какво най-грубо става въпрос, да започнем тогава отзад напред? Перманентно в определени информационни канали, ако сте забелязали, срещу определени производители избухва пореден скандал с определени случаи. В същото време, ако вие направите една статистика за рекламите, които се излъчват по най-гледаните телевизии, това са реклами обикновено на мултинационални, огромни компании, които могат да си позволят този бюджет, но не и на български производители, да не говорим за малки и средни. Каква е идеята тук? Че инспирирането на подобни скандали, макар и перманентно откъслични за конкретни случаи, без възможността на бизнеса да отдели средствата на световните мултинационали, примерно за царевични пръчки, примерно го давам за... Без фирми, нали, да споменаваме. Да, без фирми няма да ги спомена, разбира се. Създава едно впечатление от потребителя за това, доколко е качествена храната, произведена от българския производител, без той да е информиран за технологичните възможности на българската хранителна индустрия, в какво състояние, какво произвежда, какви продукти може да даде. Това е смисълът. И българският бизнес иска подкрепа от държавата, което за мен е напълно нормално, като обединен хранителен сектор, да се приложи комуникационна стратегия, която, разбира се, може да се извърши и направи и приложи от съответните експертни лица. Индустрията може да помогне с данни, примерно за български производители, които работят по най-новите технологии, за български производители, притежаващи сертификати за най-високо качество, каквото се изисква на най... Това да влиза в реклами, така ли? Това, за което говорите. Как да стане това? Аз как да стане самата реклама? Специалистите по комуникационни стратегии могат да го определят. Бизнесът може да даде информация за най-високите си постижения, за достигането на най-високите стандарти, за най-новите технологии. Аз ако дам пример, означава да съм най-добрия PR специалист. Да. Но крайната цел е да се рекламират. Крайната цел е да запознаем българския потребител. Какви храни могат и се произвеждат в България и какво е нивото на хранителната индустрия в България. За това, че когато влезе в магазин и види, примерно, давам най-обикновен пример, че кравето сирене по български държавен стандарт, макар и с определен процент по-скъпо от останал млечен, от другия млечен продукт, който не е произведен в България, има повече предимства и си заслужава цената да го направи по убеждение. А кога ще бъде готова тази комуникационна? Аз в никакъв случай не мога да кажа. Това беше предложение, което бе представено от бранша и поискана подкрепата. И бранша на няколко пъти помоли
за национален консенсус в тази политика. Защото инспирирането на скандали, използването на, как да кажа, манипулацията с цел политическо противопоставяне на гърба на определен обществен проблем, на практика вреди на бизнеса, вреди и на потребителската общност. Затова призоваха, всички се обединихме около това, че органът, политическият орган, който може да направи това съвместно с бизнеса, разбира се, който може да концентрира и експертен потенциал за това, разбира се, Министерство на земеделието, храните и горите. Това беше предложението, с което бизнеса... Това ли е най-интересното от дискусията днешната? Дискусията беше проведена, мисля, много конструктивно. Бих отличила още няколко момента. По отношение на новия закон за храните, който, както вече казах, е на обществено обсъждане и очаквам той да бъде приет в края на юли от Министерски съвет или началото на август, след което ще влезе в Народното събрание. Да, всички отчетоха начина, по който този много законопроект... Много се работи. Вие като министър много усилия положихте, да, знам. Да, и всички днес отчетоха начина, по който беше направен и изготвен този закон, с консенсус, с първи, наистина първо в новата ни история, така събиране на цялата индустрия, на потребителски организации и търсене на верните решения, които следва да доведат до едно. Да гарантираме в много по-висока степен здравето на българския потребител и да повишим информираността му. Така че това бе отчетено. Второто, което направи впечатление по точката за дебата на новия закон за храните, единодушното търсене от всяка неправителствена организация на политически консенсус по закона за храните. А дали ще го има? Всичко зависи от волята, разбира се, на съответната политическа сила. Аз най-отговорно мога да заявя, че ГЕРБ винаги е търсил политическия консенсус. И аз във всички свои действия никога не съм се ръководила от тесни политически предразсъдъци или да търся дори като опозиция противопоставянето само заради това, че сме опозиция. Напротив, има стенограми от Народното събрание, в мандати, в които сме били опозиция. Може ясно да се види кога и защо сме подкрепили законодателни предложения, защото в крайна сметка устойчивостта на държавата, устойчивостта на обществените, на функционирането на обществените отношения в даден сектор зависят от приемствеността, зависят от развитието им в една посока, по която има национално слабо съгласие. Слабо място на България, приемствеността, както да е, обаче. Да, много слабо. В контекста на това, което говорите, когато бяхте министър, пак се връщам, няма как, много скоро беше, имахте намерение върху прясното мляко да се сложи флагче, нали, когато е произведено... Това го написахме в една наредба, за която не получихме нотификация във времето, в което не получихме разрешение, във времето, в което аз бях министър. Това стана в един подзаконов нормативен акт, в една наредба. Тя не беше върната с бележки, така че... Но има шанс да се случи. Как да кажа, не е в този вид, в който ние предложихме първоначално. Добре, защо гърците могат да слагат такива флагчета, ние не можем? Има определени изисквания и критерии относно начина, по който това да се направи. Ясно, предполагам, да. Че колегите да се поработят още върху бележките, отново ще бъде изпратено за нотификация. Добре, както се казва, да се пошегуваме преди ваканцуването, което предстои. Какви още промени в закони или нови закони ще разглеждате? Например, закона за фуражите е много интересно. Докъде стигна и той каква ще му бъде съдбата в близко време? Закона за изменение и допълнение на закона за фуражите също е качен на сайта Strategy.bg. Той беше качен малко преди закона за храните. Там също срокът за обществено обсъждане е 30-дневен. Той изтича по-рано, средата на месец юли. Разбира се, ако Министерски съвет веднага го приеме като решение и все още
парламентът не е в лятна ваканция, той би могъл теоретично в най-съкратения срок да мине на първо четене в комисията по земеделие и храни, но в пленарна зала не, и ще остане за есенната сесия. Общественото обсъждане вече е 30 дни. Така че това удължава процедурата по приемането на който и да е законодателен акт или за негово изменение и допълнение. Това тези е със промени за са по регламент, нали? Тези промени са по регламент, да, по регламент, който още е от преди 2 години и влиза в сила от 1 юли тази година. Точно така. Така че в този смисъл има и други промени, те са няколко типа и всичко това трябва да доведе до, разбира се, административно облекчаване и по-висока степен на сигурност в покупката на фуража за изхранване на животните. И там вероятно ще има забрана на преработката на животински продукти. Той сега има съществуваща забрана за влагане в фуражите на преработени протеини от странични животински отпадъци. Факт е, че в България се откриват нарушения в тази посока и в законопроекта, който е качен за обществено обсъждане, се предлагат текстове, които да направят работеща системата за превенция и контрол и е подобрена сега действащата система. Следва кратко прекъсване за реклами, след което продължаваме. Продължаваме до края на тази сесия. Има ли още нещо плановано в работата на комисията и какво е то? Защото има много въпроси други. Да. Към момента или към днешна дата планирали сме още 2 заседания на комисията по земеделие и храни. Едното заседание за второ четене, приемане на второ четене на Закона за Българска агенция по безопасност на храните. Веднага искам да допълня, че тук няма промени по същество относно устройството на Българска агенция по безопасност на храните или промяна в нейните функции. Просто тук структурно, вероятно. Да, като носеща закон. Тук става въпрос за изпълнение на решението на Министерския съвет за наименованието на Министерство на земеделието и храните, което стана Министерство на земеделието, храните и горите, като планираме този законопроект да бъде разгледан. Той влиза в зала тази седмица. Планираме да мине на второ четене на комисия и до края на месеца да мине на второ четене и в пленарна зала. Така, на другото заседание? На следващото заседание тук е една инициатива на една кампания, която се провежда Купувам българското. И става въпрос за провеждане на съвместно заседание на Комисията по земеделие и храни и регионалната комисия. Планираме го за средата на юли. Регионалната комисия по какво? По регионална политика. Ага, по регионална. Към Народното събрание. Планираме това заседание и то е по искане на кметове на селски общини, кметове на градски общини, туристически центрове, инициаторите на кампанията Купувам българско, по повод дебати, които са преминали кръгли маси в 5 или 6 областни центрове, развити туристически центрове, и предложенията, които са постъпили и от кметове на общини, както и от дребен бизнес, относно облекчаване режимите за регистрация и изпълнение на съответни изисквания за предлагане на местни храни в съответните търговски обекти и места за настаняване. Направо, това стана мисия у нас и аз много се радвам за това. Да. Идеята е, ние имаме, получих днес и предложенията, ще ги комуникираме с изпълнителната власт в лицето на Министерството на земеделието и храните, чието експерти също ще бъдат поканени. Предложението е към народните представители, какви промени в тази посока могат да бъдат инициирани и приети. Това смятаме да направим и това го планираме
като на практика обобщение на това, което е минало през страната. Ясно, през тези, да, туристически центрове. Сега, болен въпрос. Като се смени ръководство на Земеделското министерство, веднага обещават закон за браншовите организации. Това вече години наред не втръсна да го слушаме и не може да се случи. Кажете ми като бивш министър, кажете ми като експерт, честно ми кажете, възможно ли е да има такъв закон? Виждаме каква съпротива има. Да, факт е, че има съпротива. Има съпротива от така организации с неправителствени, с така доста по-дълга история, отколкото тази на браншовите организации. Моето мнение категорично е, че такъв закон може да има. Той обаче безспорно ще премине през един много по, как да кажа, по остър дебат, отколкото други закони. Той беше преди това пак много остър. И аз трябва да се издържи на този дебат. Безспорно трябва да отчетем и възможната политическа ситуация, за да се случи този закон. В смисъл? Политическия консенсус. Ага. Започнахме от това, че в момента основната политическа опозиционна сила, Българска социалистическа партия, предприела така една крайна конфронтационна политика. Ама това е деструктивно, аз просто не мога да го разбера. Така е деструктивно, но това е решение на нейните органи. Червени точки с деструктивни предложения. Аз разбирам... Нека да дам един пример. Да. Нека само да дам един пример, тъй като в Земеделската комисия, независимо от политическия цвят, доста по-често постигаме политически консенсус. В предложения закон за опазване на земеделските земи, изменение и допълнение... От 6 на 9 години статута. Да, да. С който от 6 на 9 години се увеличаваше един срок, да, по повод извършването на съответните строителни мероприятия на земи с променено предназначение, което касаеше примерно около 16 000 основно дребни инвеститори. В комисията по земеделие постигнахме пълно единодушие без на практика определен дебат. 8 часа по-късно този проблем беше и тази тема бяха напълно изопачени, бяха изговорени 100 лъжи, че става въпрос за разрешаване на строителство по морето, дюни и безкрайни, как да кажа, фантастика просто. Това се изговори от представители на законодателна власт. Ама кажете, защо всъщност трябваше да се увеличи този срок? Изтича 6 години. Поради... Да приемем, да, че е така. Да. За малки инвеститори, че не е за някакви мастити. Всякакви има, но основните 20 000, ви, нали не се представяте, да, че ние имаме 20 000 огромни инвеститори в строителство в цяла България. И това беше, между другото, когато това изменение бе приемано 2011 година. Има и стенограма, има и протокол. Да, може и каква да го видите. Беше позицията тогава? Пак имаше две предложения. Да. 6 или 9 години. Да. Беше същото. Тогава в гласуването се приема 6-те години. Сега имаше много организации, които неправителствени от цялата страна, които поискаха да стане 9 години поради трудностите, които са срещнали, бавните процеси на финансиране. Така, зоркото око на журналистите ще бъде фокусирано върху последствията от тази промяна. Предполагам, щом такива стълкновения партийния е имал. Не, той се отегли. Ние отеглихме законопроекта. Да. Ние отеглихме законопроекта, защото не искахме да се създава впечатление, което нямаше нищо общо с реалността, и след като всичко това се случи, отеглихме законопроекта. В момента получавам писма. Не съм броила неправителствените организации, общини, отново за този текст. И тогава казах, аз всичко разбирам, но отидете и го обяснете, нали, на председателката на Българската социалистическа партия. Е, може пък... И ако всичко е нормално, може разбирам. Може да се възобнови предложението за тези промени. Не, на този етап промени няма как да няма се случи, как, защото, пак казвам, използването на каквато и да обществен проблем за политически цели води до това. Води до нерешаването му, води до ощетяване на практика на определени обществени
слоя. Дайте пет пъти, като излязат да кажа, че видите ли, това се прави заради нещо, разни което нямаше нищо големи инвеститори, дюни, които са близки на ГЕРБ и, да, всичко заспива, както се особено казва. Особено всички защитени зони, там си има специален режим, да, и този там си има специален. Не ги касаеше. Добре. Но така се представя. Много ви моля, предполагам, няма да ви стане приятно, но като експерт ви питам, не се ли закъснява с промените, които трябва да се направят във връзка с стратегията за напояване, която беше изготвена от Световната банка за хидромелиорациите? Там аз съм се записала, мисля, че трябваше до края на 2018-та, уж много време, правна и институционална реформа да е завършена. И на всичкото отгоре, както се казва, мастодонта напоителни системи, вече е да премине, да се раздроби като регионални публични предприятия, които са сдруженията за напояване да работят. До края на 2018-та това възможно ли е да стане? Експертното ви мнение... Не като председател на комисия, от вас да, не зависи тъй като нищо. От нас не зависи нищо. Аз не бих могла да се ангажирам, защото трябва пряко да отговаряш за определени фактически действия, за да се ангажираш със срока на тяхното завършване. Мога да кажа само, че там ситуацията е много тежка. По принцип системите, с възможностите и инструментариума за тяхната модернизация, рехабилитация или най-образно казано с достъпа до вода за напояване на българските земеделски производители, каквато в крайна сметка е целта и на тази стратегия да подобри достъпа до водата за напояване при по-добри условия. Да, някак се закъснява, ако така забучим пръст в предвидените срокове, ми се струва, че фатално се закъснява, може и да греша. Надявам се, че Министерство на земеделието, храните и горите има вече направен план по това как ще продължи да се работи и на заседание, което ще имаме в този месец, очаквам политическото ръководство да даде данни за визията и сроковете за това какво трябва да се случи. Много усилия положихте за борбата с градушките, там промените, които трябваше да се направят, самолети, да се купуват още площадки. Нямаше да се купуват самолети, но още площадки. Или да се използват, вероятно под наем. Дали това скоро ще се случи според вас? Защото ето градушките се започнаха. Да, започнаха се и една част от процедурите бяха приключени. Mm-hmm. За съжаление, повече от половината останаха незапочнати изобщо. По служебното правителство всичко се спря и на практика със сигурност срока тази система да работи от 1 януари 2018 година няма как да бъде спазен със сигурност. Ние изпуснахме 4 месеца. Сега, както и по предната тема, в Министерството вече се работи няколко месеца новото ръководство и аз се надявам, че първо вярвам в приемствеността, не за друго, не само защото тя е политическа, а най-вече защото тази приемственост би решила обществена необходимост от дълги години, че това ще продължи. Имам така, такива разговори, които сме водили. Разбира се, всеки експертен екип търси детайлите на този инструментариум и решение. Надявам се, че са намерени и ще продължим. Последен въпрос, тъй като времето вече изтича, буквално 2 минути имаме. Малко неделикатно е да ви попитам, обаче ще ви задам въпроса. Смятате ли, че Комисията по земеделие в този си състав има експертен потенциал, за да се осъществят такива важни промени, законови, каквито от тук насетне трябва да бъдат направени? Планираме. И каквито са политическо... Гледам, че много икономисти, двама агрономи. Сега не е тук мястото да споменавам Делян Пеевски какво прави в тая комисия. Всяка политическа сила си излъчва представители. Но ми се струва, че са по-малко експертите, отколкото в предишни комисии или... Аз не съм правила такъв анализ и не бих могла да дам сравнение, но доброто, поне за няколко човека, които се сещам, поне от политическа партия ГЕРБ,
но и от БСП, от опозицията, и от, и от ДПС. Бюрхан Абазов е бил заместник министър на земеделието. И от Патриотичния фронт, заместник-председателя е човек, който е от частния сектор. Да, и Светла Бъчварова е там дългогодишен член на комисията. Да, колегите от Патриотичния фронт са от частния сектор, заместник-председателя, който се е занимавал с земеделие. От представителите на ГЕРБ на практика, поне за две трети от тях всички идват от земеделския сектор. Да. Дали от администрацията имаме колеги, свързани с Българска агенция по безопасност на храните, официалния контрол, други от частния сектор. Тоест, да, това не ви притеснява. Не, не ме притеснява. Добре. Знаете ли защо? Само нещо да кажа. Да, защото времето изтича. Да, законодателството е сложно и за това трябват експерти, но по-важното е тези експерти по законодателство да имат възлагането, философията, задачата, която трябва да постигне един нормативен акт. А тази философия, задача най-лесно идва от земеделския производител, защото знае проблемите. Така. Това за мен е най-важното. Всичко друго е експертно. То може да се направи. Експерта, ако е добър, включително администрацията на Министерството на земеделието и храните, тя може да даде правно решение, когато има възлагането. Да. Какво търсим в обществен план и какво решение търсим, да, за да решим обществена необходимост. Благодаря ви много за това участие. Щастлива първа среща с вашите две щерки, които очаквате. Щастливо майчинство. Благодаря. Надявам се да сме живи и здрави всички и всички зрители. Да. Това са най-важните неща. Много ви благодаря. Благодаря и аз.